Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Аз съм Георги Харизанов, а вие сте с Имате думата, вашият един час ефира на вашата телевизия, където днес, във втората част, ще разговаряме и с вас по една тема, която те първо ще разискваме надълго и на широко тук, заедно с вас, нашите зрители, разбира се, която започнахме вчера с вчерашния ни гост, писателят и драматург Александър Урумов, а днес ще продължим с днешния ни събеседник Николай Ценков, инвестиционен консултант и бивш председател на съвета на директорите на предприятието Индустриални зони. Човек, който съвсем доскоро беше част от екипа на Икономическото министерство, наясно е с процеса и начина, по който се случват чуждите инвестиции в България, с нуждата от работна ръка, с това какви кадри може да предложим. Но продължаващият проблем, който основно ни вълнува, освен тясно вързан с икономиката, разбира се, е и по-скоро философски, а именно проблемът с щастието. Тъй като, освен цялата омраза, цялата ненавист и всички обиди, изключително неприятни епитети, с които всеки ден се сблъскваме, ползвайки социалните мрежи, просто разговаряйки с хора, виждайки какво се случва не само в дигиталната среда, и в живия живот около нас, все повече и с решаването на редица други проблеми, което е процес, все повече ще започваме да се питаме защо не сме щастливи, защо не сме усмихнати, защо хората са негативно настроени, защо толкова лесно, както премиер обича каза, се възпаляват, защо толкова лесно започват да обиждат, защо толкова лесно задраскват правото на другия да има собствено мнение, защо все са недоволни, защо е този негативизъм към всички нас, защо не се тези обобщавания, защо абдикират от своята отговорност, се я насочват към държавата. И тъй като това се прекалява много въпроси, а не разполагаме с цялото време на света, което може би ще ни е нужно, за да изчерпим тази тема, преминаваме към днешния ни разговор. Здравейте и добре дошъл, господин Ценков, отново в нашото студио. Здравейте, България, от една страна, господин Коритаров скоро ми направи забележка, че това било тезата на елитите и че тук се късала нишката с обикновения граждани на България. България има всички основания да се гордее с позицията, в която се намира в момента. В историята на България, може би, тя никога не се намира в по-добра позиция, като член на политически и икономически съюз на най-успелите държави в света, като фактор, ако щете, и в нашия регион, като държава, която отстрани погледнато, изглежда решила всъщност всичките си проблеми. Остава да се навакса, естествено, изоставането в жизнения стандарт, но от гледна точка на това, че държави, в които се състоява индустриалната революция преди 200-250 години, са с огромна предина пред нас, това изоставане е обяснимо и България с прилични темпове се умява да го наваксва. В същото време обаче хората казват, нищо не е наред. Няма такава държава. Защо? Така е. В началото ми позволете, господин Харизанов, да поздравя всички празнуващи с днешния празник и да се опитам да отговоря по възможно най-кратки и синтезиран начин на всички въпроси, които вие поставихте от вашето изложение. Защо? Ами защото всеки един от нас се опитва да компенсира някакъв негов вътрешен дефицит, обяснявайки го чрез другите. Било то обществото, държавата, работодателя му, семейството, приятелите. Ние като че ли пропускаме да си дадем една реална и трезва сметка, че има една огромна трагична дистанция между желаното и действителното в нашия живот. И колкото е по-голяма тази дистанция, толкова по-нещастни се чувстваме. Като че ли ние се опитваме да сме реалисти, не успяваме да сме реалисти, след това сме нещастни, защото не сме реалисти, след това сме щастливи, защото сме нещастни. Ние имаме, българите, тази склонност да сме щастливи в нещастието си. Да, съберете... Сме ли щастливи въобще? България остава сред най-нещастните държави в света. Страната заема 129-то място в класация на ООН, като се изкачва с 5 позиции. Забележете. Аз твърдя, че общо взето от около 150 истински държави и общо 200 съществуващи, грубо говорим, България е в първите 20%, т.е. реално сме на 35-40 место в света. Съвкупно, ако приемем, къде се намираме, по какъв начин живеем,
какъв стандарт поддържаме, как функционира държавата, институциите, средата за правене на бизнес. Ние сме много по-напред от там, където се чувстваме. В крайна сметка, човек се чувства така, както възприема действителността. Така, както се чувства. Да, нали? Няма да, да правя асоциации с един известен фейсбук герой в последно време. Но... Да, само той си знае какво му е. Само той си знае какво му е. Но, понеже вие заседнахте икономическите аспекти от щастието, най-обективният еквивалент в икономическата сфера са парите. Парите са еквивалент на нашите способности обаче, на това, което можем, а не на това как ние се чувстваме. Парите не могат да купят интелект на глупавия, нито да осигурят адмирации на щастливия или почтеност на нечестния. В крайна сметка, както и да въртим и да сучим, стигаме до един човек и това е всеки един от нас. В крайна сметка ние не можем да искаме нищо повече или нищо по-малко от това, което сами сме склонни да дадем на себе си. И давайки най-доброто на себе си, ние даваме и най-доброто на другите от нас. Очевидно се справя по-добре, защото аз много обичам пълните със статистики и статии на Красен Станчев. И там се казва, че дори спрямо 2008 година, например, ние харчим 3,5 пъти повече за 3,5 пъти повече данъци внасяме в бюджета, харчим над 2 пъти повече за облекло и обувки. Реалните доходи нарастват с 42%, доходът от работни заплати средно на домакинство 2,8 пъти. Тоест ние се справяме към днешна дата 2,8 пъти по-добре от 2006 година. Гледайки парите, както вие казахте, универсалния инструмент за изчисления. Но вие непрекъсно насочите разговора към индивида. Абсолютно. До 89-та година, 45 години, индивида беше унищожен. Там се говореше за социума, за обществото. Време е да го възродим. За държавата. Колко тежка е травмата, която непрекъснато кара хората да казват няма такава държава. Падне му керамида, няма такава държава. Падне грамотевица, изгори му джанката на двора, няма такава държава. Мисля, за всичко невиновна държава. Точно. Това е... Личната отговорност. Точно това е този нездрав стремеж да компенсираме вътрешни дефицити чрез общото, чрез социума. Ние много обичаме да насочваме нашите собствени неволи към обществото, което, си помням едно интервю на Маргарет Тачер в 80-те години, тя казва, няма такова нещо като общество. Има съвкупност от хора. Унищожават я. Правят я буквално на нищо. В крайна сметка обаче жената излезе права, защото именно индивидите в началото, както вие казахте, елитите, те движат всъщност процесите. В цялата история на света, колкото и да не звучи обществено приемливо, винаги малцинството е движило мнозинството, а не обратното. Тоест индивидите. Да, парите са продукт на нечия добродетел, но те сами по себе си няма да ти дадат добродетел, ако ти я нямаш, ако ти не я възпиташ сам в себе си, ако не си извървиш пътя. От тук моментално излизат две сюжетни линии. Първата ще оставя за втори въпрос. Това е любимата ми в кавички идиотщина с тази статистика на Oxfam и с глупави методи на изчисления. За нашите зрители да кажа, това е една сензация в кавички всяка година, която излиза, която казва колко души в света притежава ли богатство, колкото всички останали. Никъде в тази класация няма да видите колко работни места са създали, никъде няма да видите какви придобивки са създали за другите останали, колко даряват, колко данъци плащат, но виждате колко притежават и хората казват, вижте какво неравенство. Неравенството е икономическа добродетел, която ще обсъдим малко по-късно, но първият въпрос във връзка с индивида и с вярата на индивида в себе си, за това, че той е градивна единица на обществото, друго любимо мое клише. Как може човека Хикс, живеещ в селото Y, който поради причини наслагани годините назад няма сериозно образование, не може да се справя в условията на пазарна икономика, не е конкурентен с това, което знае, с това, което може, работи когато има какво да се свърши, и получава някакви пари, по-общо взето, колкото да съществува. Откъде да дойде заряда и самочувствието, с които той да преживее следващата половина от живота си? Според мен, всеки човек има един огромен вътрешен заряд. Въпрос на време, на усилие, на желание е всеки един от нас да го открие.
тези предпоставки, които са иманентно заложени. Има много примери за хора, които са тръгнали буквално не от село, ами от пещера. Сещам се веднага, примерно, за Нелсън Мандела, който освен, че е тръгнал от племето, прекарва и по-голямата част от живота си в затвора. В крайна сметка, това са едни предпоставки. Да, те са обективни. Да, хората не са равни. Един започва живота си в дворец, друг започва живота си в село. Така е, хората не са равни. Ние трябва да го признаем това, колкото и да не звучи приятно. Но е така. Това неравенство между хората се проявява и в последствие във всяка една сфера на човешката дейност. Но за мен е, ако човек има желание, може да развие потенциала си винаги. Откъде да дойде импулса, самочувствието, вярата, желанието у хората да се променят? Много хора обвиняват политическата класа, че не успява достатъчно добре да мотивира гражданите, индивидите, да вярват повече в себе си, да приемат по-позитивно средата, да вярват в успеха, в развитието си. Ние може по цял ден да прекарваме времето си в това да псуваме и заклеймяваме държавата си, но трябва да си даваме сметка, че всъщност заклеймяваме себе си. Единият подход в социалните отношения е да приеме, че хората са функция на държавата, другия подход е да приеме, че държавата е функция на хората. Аз лично съм привърженик на втория подход. Но това, което казахте вие, къде е стимула, къде е мотива, именно аз хващам за едно от вашите предложения, вярата. Вярата не се създава отвън, не се създава от социалната среда, от това, където живееш или работиш, или доколко си образован. Вярата е едно изключително лично и съкровено чувство, което всеки носи в себе си. И първоначално, според мен, където всеки един от нас трябва да насочи това чувство, е към самия себе си. Това обаче е процес. Естествено. Той не става за ден-два, а това отново ни връща в огромната празнина 45-89 година, когато успехът, първо, че не е бил възможен, в първия му смисъл. Второ, че всеки, който по някакъв негов си начин се здобие с някакви допълнителни пари, бива в масовия случай наклеветен от съседа, който чисти, че ще напише донос за него, че демонстрира странен стандарт. Оттам получилото се като сериозна част от нашата менталност, неуважение към успеха, омраза към успеха, така е, завист, непризнаване на авторитета, искрено мразене на богатите и успели хора, вярата, че не може да се забогатее честно. Напълно погрешно. Да, тези 45 години успяха като че ли да притъпят едни чисто човешки инстинкти в нас. В крайна сметка, според мен, всеки един човек винаги знае с разума си или усеща със сърцето си това, което е най-добро за него. Разликата между едните хора, които успяват, и другите хора, които не успяват, е това, че едните се отказват, а другите не. Че на едните им стиска, а на другите не. Че едните рискуват, а другите не. Естествено, в всеки един човек има заложено, според мен, на едно отвращение от загубата. На никой не му се рискува. Нали? Всеки обича сигурното. Ако щете и този пример с маймуната, която се е хванала за клона и не го пуска. Но ние, докато не проумеем, че за да получим нещо ново, обикновено се отказваме от нещо старо, няма да се движим напред. Ние винаги ще си стоим на един и същи клон, докато не преодолеем това отвращение от потенциалната загуба. Да, естествено, че можеш да загубиш. Това е нещо нормално. В щатите от доста време са много популярни канечените теории на провала, които казват, не е важно колко пъти си се провалил, не е важно колко пъти си изгубил, важно е колко пъти си се изправил, защото всяко изправяне те прави по-добър, по-успешен, по-опитен, дори ако щеш. Повярващ в това, което можеш, в собствените си способности. И тук пристига кварталния мъдрец, който по цял ден пие биричка пред блока и казва,
няма да има работа за 500 лева, няма да се хвана на работа, ще си седа тук и ще си пия бира, много добро не е на добро. Изобщо всички тия мъдрости в кавички, с които унищожаваме в зародиш признаването на успеха, на възможността от съществуване на чист, на престижен, на достоен за уважение и за възхищение успех. Кварталният мъдрец очевидно не се е извървял пътя. Очевидно пред него стоят още много предизвикателства. Очевидно този човек не вярва достатъчно в себе си, щом сам се поставя като функция на работодателя си, който според него не го оценява достатъчно. Почва ли да се обръща този тренд? Вчера някой, не помня кой, извинявам се, мой виртуален приятел, беше споделил в Фейсбук една публикация от Капитал, в която се разказваше за една малка компания, която произвежда системи за енергия, за управление на системи за възобновяеми източници, която получила милиардна поръчка сега. Започва да строи завод в Кърджали и се развива с бясни темпове. Българска компания, която разчита изцяло на интелектуален труд и на ноу-хауто, което създава. И беше му направило много приятно впечатление, че силно е намаляла частта на отрицателните коментари. От типа, бе, мани ги тия, кой знае, схемаджи, знаеш репертуара. Тоест, обръща се тренда в положителен спрямо чуждия успех. Точно това, което казах в началото, малцинството води мнозинството. Също много симпатичен пример са тези млади господа, които спечелиха Оскар за технологии. Те, Телерик, Сирма, въобще много станах приятели. Империя онлайн на наши приятели Добри. Така е, така е. Очевидно се натрупва вече една критична маса от млади, което не е задължително, но като че ли някак си е приятно, симпатично да го виждаш. Млади успели хора, които не са зависими от държавата, които успяват благодарение на своите способности, на своите качества, благодарение на своята добродетел, защото в крайна сметка това е нещо хубаво, което ти показваш, това, което можеш. Ти не го правиш, за да задоволяваш потребностите си. Чисто... Няма нужда да се срамуваш от успеха си. Няма абсолютно никаква нужда, дори напротив. Трябва да се показва, защото ето това е вдъхновяващо. Това е този заряд, този успешен пример, който може да провокира вярата. За мен е много по... зареждащо да прочета нещо такова, отколкото да проследи един парламентарен ден или един политически ден. Той може да унищожава вяра с бързи темпове, между другото, но така е. Да не се включваме в съобщи хора негативни спрямо политиците. Аз не считам, че те са невиновни за нищо. Напротив, на мен поне, не знам, не се ангажирам, но точно за това, не според... си спомням да ми е пречило по някакъв начин държавата в това, което съм се опитвал да правя, в крайна сметка, съобразявайки с условията. Но да се върнем на този светъл образ, който вие въведохте, кварталния мъдрец. Той не се интересува от успеха, той се интересува от това, което правят политиците. Виждате ли, неговия фокус е друг. И той, докато не си промени фокуса, винаги ще седи в квартала, ще си пие биричка и по всяка вероятност няма да излезе от там. От време на време обаче излизат класации, като и статистики, като тази на Оксфам, която преди малко цитирах, които казват, ужас, 8 души държат дял от световното богатство, колкото е на 50% от жителите по света. Какво трябва всъщност да ни каже това? Че има някакви ужасяващо богати хора, които не са спечели често своите пари, тъй като тези 8 души не са такива, че успехът не трябва да се възнаграждава толкова колкото пазара е склонен да го възнагради, че сме по някакъв начин задължени на другите 50%, че тези 8 човека не мислят за бедността като за проблем, не даряват, не осигуряват работни места, не плащат данъци. Какво трябва да ни каже тази класация и защо тя е проблем? Защото от момента, в който в началото, средата и края на 80-те години в Източна Азия беше разрешено неравенството, т.е. на определени хора им беше разрешена инициативата и това те да забогатяват, над 800 милиона души са прескочили прага на бедността, работейки за хора като въпросните 8. С три думи мога да направя коментар. Това е двойно морално счетоводство.
В крайна сметка тези хора ги съдят. Защо? Защото имат пари, защото са създали работни места, защото са натрупали капитал, инвестирали са го, създали са производство. Ама ние в крайна сметка не си ли даваме сметка, че работодателите на тези 8 души са тези 3 милиарда и половина, които купуват продуктите. Техните продукти. Ако ги нямаше тези 3 милиарда и половина, тези 8 души, може би щяха да са в ролята на кварталния мъдрец. Те просто са успели да накарат тези 3 милиарда и половина души съвсем доброволно и съзнателно да купуват стоките и услугите, които те предлагат. Благодарение на техните способности, на техните качества. Скоро някой пак по повод на равенството. Мисля, че може би Ярон Брук по навреме на неговата лекция миналата година, която беше организирана от Академия Нова в Софийския университет, каза: защо намирате за странно, че Тайгър Удс печели 100 милиона долара годишно, ако има 1 милион души, които са склонни да дадат по 100 долара, за да огледат как играе голф? В крайна сметка едно нещо струва толкова, колкото някой е склонен да даде за него. Така е в пазарната економика. Изключвам държавно регулираните цени. Там винаги може да се спори, защото те не винаги лежат върху плоскостта на пазарната обосновка. Но бягайки от елитизма, как всичко, което обясняваме, а то е точно така, както вие го казвате, бягайки от елитизма обаче, как тези обяснения работят или мотивират, или правят по-положителна гледната точка на човека Хикс, за който си говорихме в началото. 40 годишен, живее сам в селска къща, с селскостопански имот, който редовно е нападан и краден. И на него от някъде трябва да му дойде вярата, че той може да се развива и сам по себе си да бъде значим индивид и градивна единица на обществото. Четейки, че някакви 8 мръсника притежават половината богатство. Понеже аз чето тази публикация за 8-те, ако проследите историята на повечето от 8-те, те не са били кой знае колко по-в благоприятно положение от този индивид, който вие описахте. Нито Карл Слим, нито Бил Гейтс, нито една голяма част. Зукърбърг, който сете, да. Да. Въпрос на личност. Крайна сметка. Въпрос на личност. Този човек има земя. Той от тази земя има ресурс, който много хора нямат. Говорейки си за класации, ми знаете, че България е на едно от челните места по износ на зърно, на лавандула, на билки, на розово масло, на редица други земеделски култури. Не мога да преценя доколко неговата земя би паснала на такова производство, но все на нещо ще пасне. Все на нещо ще пасне. За вярата в себе си, за индивидуалната ни съвест, а не за обществената такава, и за това къде е редно да насочим енергията си в обвиняване на някой друг или в собствения си успех. За всичко това, както и за числените изражения на развитието ни като общество, ще говорим заедно и с вас, нашите зрители, във втората част останете, на имате думата, останете с нас.